Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад и то не е само разклад, а разклад ритуал, преход и настройки към портала 1212. Това е 12 е чакрата, която отговаря за Вселената, за изобилието, за божествеността. И това е прехода, където влизаме вече в ново направление, влизаме в Златния век и се готвим за нов живот. Като трансформацията, през която преминаваме, никак не е лесна, поради простата причина, че в момента до края на годината се рушат абсолютно всички стари програми, излизаме от кармичните кръгове, разкъсват се кармични възли и излизаме на ново ниво, където нещата ще бъдат по-различни. Нашата задача е да нямаме вече кармични зависимости и се активира ДНК-то и се активират също така и новите способностите, които имаме. Те не са нови, но за нас ще бъдат нови, тъй като човечеството преди всички тези способности ги е имало. И съответно, за да се случва тази трансформация, при нас в нашите енергопространства и полета проистича много силен слив на негатив и съответно негатива винаги излиза така, както е влязъл, и при много хора в момента се наблюдават катаклизми, като ескалация на отношенията, всички проблеми, които сме имали, стават рязко много наболели и остри, и този преход ще бъде така доста силен до края на годината, като всички хора ще го минават по различен начин. Някои хора ще успеят сега да го преминат, други ще успеят след това постепенно. Много е важно, когато ние работим, да се грижим и за тези, които са около нас, прочиствайки себе си и променяйки себе си, ние променяме и другите, и всяка промяна започва винаги вътре от нас. В момента се прекъсват абсолютно всички зависими отношения, затова най-много проблеми има в любовта. И това е защото векове наред жената, т.е. в системата на половинките, Адам и Ева, жената беше просто ребро на Адам, т.е. частичка от него. И следователно всички нейни ресурси служиха за благото на семейството, на мъжа, на къщата. Т.е. жената не е научена просто да живее самостоятелно и да ползва своята енергия за себе си. Затова в момента проистича раздяла на половинките, на всички кармични партньори, с които сме били част от едно цяло. В момента целта на занятието е не да ви разделят завинаги физически или съдбоносно, а в момента проистича просто тренировка, и с тази тренировка се учи жената да живее за себе си, да се научи да използва своята енергия за себе си, тъй като иначе тя не може да се развива, не може да съществува самостоятелно, когато има зависими отношения с другия човек. Това прилича на наркомания, т.е. в момента повечето хора се намират в абстиненция, тъй като ги разделят с техните партньори на физически план, и
раздялата за човек, който е половинка част от цялото, т.е. може да има в момента и мъже, които се намират в такова състояние, те са много малко. Но човек, който не е цялостен, изпитва огромни страдания и е като наркоман, на когото са му отнели наркотика и се намира в абстиненция. Тоест това състояние временно и ще премине. Също така се разкъсват кармичните възли и всяко нещо, което ние поставяме преди себе си, ни създава проблеми, има ескалация. Тоест, ако, например, ние живеем за своите деца, децата създават проблеми, имаме в момента проблеми с децата. Ако живеем за съпруга или за любими, имаме проблеми с любимия или с съпруга. И съответно целта на задачата е не да се занимаваме с другите, а да се занимаем със себе си. Това, когато ние се научим да центрираме своята енергия, тогава нещата се стабилизират. И сега ние започваме. Този период до края на годината е много силен и ние чрез него ще успеем да смъкнем много негатив, да прекъснем много зависимости, да се освободим от кармата, като карма преди не е съществувала, кармата е възникнала в системата Адам и Ева. Сега ние приключваме тази система и отиваме вече на ново планетарно ниво, където започва новата раса, на новия свръхчовек и отново се връщаме на нивата, на които сме били преди да паднем изцяло. И сега стартираме. Ще започнем първо с подготовка на пространството и ще използваме момента да смъкнем още негатив. След това ще направим настройките и подготовката за прехода и след този портал, след този ритуал може да имате дискомфорт, но после скок, който ще направим, ще бъде доста голям, тъй като ще смъкнем огромни количества негатив и вредни програми. И сега стартираме. Казанската Богородица влиза в моето пространство и пространството на всички, които ми слушат. Покрова на Света Богородица. Първо настройвам пространството и после започвам с тези портали, които се отварят, да работим. Свещената икона на Исус Христос, Владимирската икона, Свети Пантелеймон Чудотворец, Свети Сергей Чудотворец, Светата Троица, Света Марина, Целителка, Свети Николай Чудотворец и Светата Троица отново излиза и се започва пълно изцеление и избавление от всевъзможен негатив, а също така от крадници, порчи на закрития дърог, затваряне на пътища, вързан късмет и се връщат нашите откраднати възможности, способности, перспективи, отношения с противоположния пол и самите партньори, които са загубени в следствие от действията на магични въздействия, порчи или всевъзможен друг негатив. Възстановяваме, изцеляваме нарушеното биополе на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Връщаме целостта и здравината на аурата, на нейната прочност, на нейната здравина и гъвкавост, светимост, получаваме свеж прилив на младост и сила и също така откриваме недостъпни преди за нас жизнени пътища, щастливи шансове на хармоничен и щастлив живот. И започваме с името на Твореца, с името на всички ангели и архангели, духове на любовта, в името на всички Григори, в името на Твореца във всичките му ипоностаси, направление, проявление, с името на Бог Род, с името на Бога и на богинята, с името на всички херовими, серафими, духове на любовта, земни и небесни богове. Разрушаваме всички кълдовски замкини, прогляди и мароки от мен
всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и се изчистваме изцяло от абсолютно всички направени на нас и намиращи се вътре в нас враждебни, вредоносни, колдовски и магически въздействия, всевъзможна природа, характер и произхождение от всички известни и скрити от нас източници. И се примахват абсолютно всички опити за разрушение и сваляне на нашата защита. А също така всички негатив, всички посегателства върху мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, се отправят на Висшия съд на справедливостта за разглеждане и за наказание на всички врагове, техните помощници, колдуните и съюзниците, които работят срещу мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Разрушават се всички колдовски замкини, прогляди, мароки и уморочки. Изчистваме се от абсолютно всички направени на нас, на мен, на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род, и всичкият негатив, който се намери в нашето вътрешно пространство, всевъзможни враждебни и вредоносни за нас колдовски, видовски, магически, енергетически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всички всевъзможни съществуващи източници, от черномагически ритуали и въздействия, от всевъзможни и всички съществуващи въздействия чрез гробищи, от закълцовано колдовства, от порче на смърт, от всевъзможни колдовски, видовски, магически, енергетически въздействия на финансов крах, на нищенска доля, на бедна съдба, на нещастия, на вдовство и развод, от всевъзможни проклятия, от сглаза, от уроки, от прикорми, от привороти, от вороти, подклади, мороки, уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от колдовских и магически въздействия на подчинение, на переклад, колдовства, болезни, болести, уродства, старости, злощастие, нищета, бедности, безденежие, безработица и със своята сила висшите сили примахват абсолютно всички тези въздействия и се изпраща всичко това от земните ангели, се придава на небесните ангели. Небесните ангели придават всичко това на космическите ангели и оттам се придава всичко това на Висшия съд на справедливостта за разглеждане, за затваряне на всички портали на черна магия и колдовство, за затваряне на всички портали в света на мъртвите. Към света на мъртвите затварят се всички портали към нисшия астрал, анулират се всички договори, ложни контракти с нисшия астрал и напълно се освобождаваме от астрала. Примахват всички колдовски замки, печати, закълцовки, блокировки, зеркалки, всевъзможни магически, черномагически защити върху негатива, непрогляди и мороки. Се освобождаваме от всевъзможните негативни, враждебни, вредоносни, колдовски, видовски, магически, енергетически въздействия и се примахват всякакви опити да се лишим, да лишат мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от благосъстояние, благополучие, удачи, късмет, успех и щастие на всички нива и във всички сфери на нашия живот, и се примахват всякакви опити да се затворят нашите пътища, да се вържи нашия късмет, да се закрият, да се затворят и запушат нашите финансови канали, финансовите потоци и да се попречи на нашето процветание, просперитет, благополучие и свободното постъпление на финанси към мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. А също така да се примахват всички опити да се поставят върху нас препятствия, блокажи, прегради за нашето успешно трудоустройство,
за нашите високи доходи, за нашата щастлива любов и всички, които се опитват да извършват тези действия против мен, всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, се предават на Висшия съд на справедливостта и се извършва безвъзвратна и завинаги 100% обратка. И се активира страшния съд, така че всеки му своето да си получи и молим Твореца да изпрати своите куратори, които влизат в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, на моите деца и близки, на техните деца и близки, на моя род и на техния род, и започва разглеждане на всички ложни контракти, които са сключвани някога от нас или от нашите близки с тъмните сили и с съществата от сумиречните светове, и всичко това се анулира. Намират всички ложни контракти, които са за кражба на душа, за кражба на съдба, за подмени, за лишаване от свободна воля, плен, примахват всякакви вериги, каишки, нашийници, всякакви заглушки, всякакви запечатки, блокажи, всевъзможни действия, които са неправомерни, подмяна на самоличности, примахват се всевъзможни обряди, черни венчания, лишаване от свободна воля. Всичко се примахва и се предава на Висшия съд, анулира се и се освобождаваме, и също така се намират всичката негативна енергия и също се разследва и се предава на Висшия съд, като се активира страшния съд и започва пълна разплата, като на всеки му своето. И молим всичката негативна енергия, която някога сме произвели от всички наши минали животи, аз, всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, да се придаде на обнуление и за преработка в положителна енергия, която да се върне обратно на Земята под формата на финансови положителни потоци на светлина, любов и да донесе всевъзможна полза на човечеството. Така че към нас да не може да проистече никаква обратка. Благодарим. Също така в момента се изчистваме от всевъзможни колдовски замкини, прогляди и мороки и се изчистваме от всички изпратени към мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и всичко, което се намира, всички негатив, който се намира вътре в нас, който вече е попаднал вътре в нашето пространство и е враждебен и вредоносен, като колдовско въздействие, видовско, магически, енергетически негатив и всевъзможно вълшебство, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всички съществуващи и известни и неизвестни източници, и се примахват всякакви въздействия, които се опитват да лишат мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от здраве, физически, жизнени сили и енергия, красота, обаяние, също така всевъзможни способности, качества, достоинства, перспективи, уважение и признания на окръжаващите ни хора в обществото, да се опитат да ни лишат от високо платена работа, богати и щедри клиенти и работодатели, професионален, социален, персонален и финансов ръст, успехи, процветание, благополучие, и всеки, който се е опитал да направи това нещо, се предава на Висшия съд за разплата. Благодарим. Разрушават се всички колдовски замкини, прогляди и мароки. Изчистваме се аз и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от всички всевъзможни, насочени към нас и намиращи се вътре в нас, враждебни, вредоносни, магически, мистически, астрални въздействия на планетите, също така и от въздействия, които са скрити и неизвестни от нас, за нас природа, характер, произхождение и източници, и от всевъзможни същества, суши, духове, демони, призраци, фантоми, куби, сукуби, импланти, инкуби, подселенци, програми, подпрограми, всевъзможни предмети, обекти, субекти, енергия и материя, също така се изчистваме от всевъзможни астрални структури, бесовски структури,
демонически структури, дяволски структури, адските структури от всевъзможни подселенци, всевъзможна природа и произхождение от всички всевъзможни източници, от ларви, от структури, от програмиране, от импланти, от импринти, от всевъзможни програми на разрушение, на саморазрушение, привороти, отвороти, отсуди, отсушки и всевъзможни негативни въздействия. И всичко това се изпраща на Висшия съд за преразглеждане и се извършва там безвъзвратна обратка за винаги. Също така се изчистваме от всевъзможни негативни влияния, които са ни изпратени за проблеми с закона, власти, банки, дългове и всевъзможни неприятности, скандали с други хора. Примахват всякакви програми, всевъзможни на саморазрушение, на самоунищожение, на страдание, на депресии, на болести и се връщат там всички тези въздействия, откъдето са дошли. Примахват се всякакви родови бисове, всякакви родови структури, демонични, дяволски, адски, бисовски, архонски, рептилии, всякакви печати се примахват на самота, венци, безбрачие, примахва се абсолютно всичкия негатив и се придава на Висшия съд на справедливостта и оттам се извършва 100% обратка безвъзвратна и завинаги се възстановява изцяло енергоструктурите, възстановяват се изцяло всички тънки тела и всички чакри. На мен, на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род, на техния род. Благодарим! И продължаваме. В момента получаваме едно от имената на Бога. Благодарим. Също така се отваря стълб от светлина, който влиза в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. И се получава пълно изцеление от всевъзможен негатив на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измирения от всички минали животи по рода и сегашния живот. Примахва се всичкото си възможно негативно кълдаслови, даслови, дмаслово, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство от всички съществуващи източници, от всички съществуващи традиции и направления. Анулират се всякакви въздействия чрез всички егрегори, всякакви направления, ритуални, церемониални, гробищни и всевъзможни религиозни структури, които са извършвали негатив срещу нас, както и от всички всевъзможни традиции. Примахва се всичкото негативно, всички порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници, всевъзможни програми на саморазрушение, на подчинение, на страдания, на депресия, на болести, на раздели, на развод, на скандали, на неприятности, на нещастия. Анулират се всевъзможни негативни въздействия, както и последствията от тези въздействия срещу мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род, и изцяло се възстановяваме от негатива и се възстановява щастливата материца на съдбата, кристалната решетка. Активират се всички жлези, активират се всички способности, активира се ДНК-то и започва събуждане по безопасен за нас начин от нашите наставници и се разгръща всички енергоинформационен пакет, който е заложен в структурите на нашето ДНК. Активират се до 12 канал и започва подготовката за активация от 13 нагоре. Всички нишки се активират. И започва изчистване от негатив. Първа чакра, втора чакра, трета чакра, четвърта чакра, пета чакра, шеста чакра, седма чакра, осма чакра, девета чакра, 10 чакра,
11 чакра, 12 чакра активираме и се разрушават всякакви кармични възли, разрушават се всякакви кармични контракти за сложни и тежки отношения, както се унищожават всякакви контракти на зависимости, кармични, семейни, родови, от минал живот, както и с други хора. Разрушава се всичката негативна карма и се предава на Висшия съд и ние се освобождаваме изцяло и се примахва, освобождаваме се от карма от минал живот, от сегашен живот, от семейна, родова карма, от карма на финансите, от карма на здравето, от карма на любовта и секса, от карма на взаимоотношенията и от карма на личната реализация. Благодарим! Получаваме защита, протекция, настъпва хармонизация на всички наши чакри и тела. И лунните богини примахват всичкото негативно, кълдаство, видаство, видмаство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство. Примахват всякакви порчи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници и всякакви програми, негативни, семейни модели, убеждения, всички програми, които са отживели, които вече са непълноценни, се примахват и започва изчистване на целия род от всевъзможен негатив. От всевъзможен негатив, всевъзможна природа, характер, произхождение от първо до девето коляно, както и от първо до коляното, до началото на Адам и Ева и се активират абсолютно всички портали, корени, родови, които ни свързват с нашите предци, които са били будни, които са били цялостни, които са вървяли по правилния път на светлината и са били в хармония. И в момента се изцеляваме от всички негативни за нас програми, за мен, всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моите деца, техните деца и целите ни родове, мой род и техния род, от всевъзможен негатив, характер, произхождение и от всички си възможни източници. От черномагически ритуали въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробище, от закълцовано кълдества, от порче на смърт, от порче на старост и уродство, от порче на отнятие на отнемане на младост, от крадници, всевъзможни кълдовски въздействия на финансов крах, на закрития дорог, възможности, способности и закриване и блокажи на финансовите канали и на финансовите потоци, на нищенска доля, вдовство и развод, от печати на самота, от венец на безбрачие, от печат на бедност и нищета, от робски кръст, от печати на робство, от отнемане на свобода, от подчинения, от зомбиране, от всевъзможни въздействия върху свободната воля, от всевъзможни проклятия, от сглаза, от уроки, от всевъзможни кълдовски въздействия чрез прикорми, припои, подклади, от привороти, от вороти, от суди, от сушки, мороци, уморочих, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от кълдовски магически въздействия на подчинение, на переклад, кълдъства, от переклад на болести, уродства, старости, злощастие, нищета, бедности, безденежия, безработица, от всевъзможни изкривяване на съдбата, от всевъзможно лишаване от блага, от всевъзможно лишаване на права, от переклад и прехвърляне на карма, от всевъзможни отводи, переклади и неправомерни действия, като използване на нас като гръмотвод на негатив на някой или ако служим за нечия защита. Всичко това се намира, се изпраща във Висшия съд и се придава на разглеждане, на обнуление, на възстановяване и изцеление и пълно освобождение от всички си възможен негатив. Също така се влизат всички работници на светлината, ангели, архангели, духови на любовта,
земни ангели, небесни ангели, както и всички куратори на Твореца, и както и белите маски, и Касиел, и напълно се намират и разрушават всички тези въздействия, намират се и напълно се отсичат абсолютно всички канали, по които тикат към мен и моите деца и моите близки, всички, които ме слушат, техните деца и техните близки, всевъзможни отрицателни въздействия, кармически дългови, родови проклятия и порчи от деветото коляно, както и след девето коляно, и чрез тези канали се източват нашите жизнени сили, енергия и блага. Благодарим за освобождението. Намират се също така всички неупокоени души, които са били убити, загинали при насилствена смърт, страдащи. Всички абортирани деца се намират и се упокояват и се предават на Висшия съд за изцеление и за освобождение, както всички самоубийци, за възстановяване на матрицата на съдбата и продължаването на еволюцията на душата, както се изцеляваме и от всевъзможни страдания, от родови семейни сценарии, програми, както и влияния, както и от всевъзможни неупокоени души, магически неупокоени души, които живеят през нас. Благодарим! Изцеляваме се, изчистваме се от всевъзможни емоции, които са породени в мен, всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моя род и техния род, моите деца и техните деца, и съществуват в нас и пречат на нашето щастливо съществуване. Примахват се всякакви емоции, мания, тревога, нещастие, скука, гняв, риск, стрес, депресия, аутизъм, страх, апатия, нервна възбуда, тъга, вина, раздразнение, липса на увереност, зависимости всевъзможни, подчинение, доминиране, нещастие, разочарование, болка, неудовлетвореност, ненавист, омраза, студенина, гняв, безнеене, ярост, ненавист, истерия, злоба, раздразнение, негодование, обида, ревност, уязвимост, жестокост, досада, завист, неприязън, възмущение, отвращение, погнуса, страх, ужас, отчаяние, уплах, вцепеняване, вцепенение, подозрение, стрес, подозрение, тревога, объркване, безпокойство, страх, ревност, унижение, плахост, оплитане, загуба, объркване, загуба на себе си в чувствата, лабиринти, вина, срам, съмнение, срамежливост, опасение, смущение, потиснатост, предателство, надменност, безличност, лицемерие, неискреност, подмазване, угодничество, тъга, горич, мъка, скръб, ленивост, мързел, отчуждение, отчаяние, безпомощност, душевна болка, сърдечна болка, безнадежност, затваряне в себе си, помръкване, депресия, разочарование, потресение, съжаление, скука, безизходност, печал, потиснатост, разбитост. Изцеляваме се изцяло от всички мисли, негативни състояния, от цялата гама на чувствата, от всички минали животи, по рода и сегашния живот, на мен, на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род, на моите деца и на техните деца. Изцеляваме се от нервност, пренебрежение, недоволство, вредност, инат, огорчение, нетърпимост, безобразие и безпределност, наглост. От чувството, когато си мислим, че всичко ни е позволено, разкаяние, безизходност, превъзходство, алчност, непълноценност, неудобство, неловкост, апатия, безразличие, неувереност, задънена улица, блокажи, блоки, умора, принуждение, самота, отхвърленост, ненужност, потиснатост, депресия, студенина, безжизненост, различие, бездушие, безучастност, равнодушие, неудовлетвореност, самобичуване, ревност, завист, ненавист, самоизяждане, самоунищожение, самоунижение, нетърпение, автоагресия. И получаваме всички положителни настройки, радост, щастие, възторг, ликуване,
при повдигнатост, оживление, умиротворение, интерес, удоволствие, грижа, трепетно очакване, възбуда, предусещане за щастие, надежда, любопитство, заинтересованост, освобождение, вяра, изумление, лекота, любов, нежност, топлота, съчувствие, разбиране, толерантност, блаженство, доверие, безопасност, благодарност, спокойствие, симпатия, идентичност, гордост, възхищение, уважение, самооценка, влюбеност, любов към себе си, очарование, смирение, искреност, дружелюбност, доброта, взаимна подкрепа. И се закрепяме на положителни мисли и състояния, удовлетворение, увереност, доволство, окриленост, тържественост, жизнерадостност, облегчение, бодрост, удивленост, съпричастност, благоразположеност, уравновесеност, смирение, миролюбивост, благост, естественост, жизнелюбие, вдъхновение, въодушевление. Прекъсваме всички енергийни канали на вредни и на зависими отношения, както и се разкъсват всички контракти за такива отношения. Изцяло се освобождаваме за хармония, щастие и личностна реализация и развитие. Благодарим! В момента получаваме изцеление и се освобождаваме от миналите ни животи, от всички програми, от всичко, което е отживяло, и благодарим на Твореца и на неговите куратори, които ни освобождават от всички тези програми, които са отживели своето време и не са актуални за нас. Благодарим! Получаваме ключ от светлина, активират се всички наши способности, възможности, перспективи, реализация и намираме своя път. И получаваме портал от светлина. Влиза 12 метров златен пламък, заедно с 7 метров виолетов пламък и 3 метров син пламък. Влизат в моето пространство, през моята ос, през уста на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и започва пълна трансмутация на всевъзможен негатив, изцеление, активират се всичките ни способности, възможности, перспективи, изцеляваме се от всевъзможен негатив, изцеляваме се и се освобождаваме изцяло от света на астрала, от обитателите на астрала и от въздействията, от вредни навици, и прави се слив на негатив в земята, активира се заземяването и слива на негатива в земята. На мен, всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, изцяло се възстановява защитата на висшите сили, потоците земя, небе, земя, изцелява се мъжкото и женското начало и се възстановява защитата на рода, изцелява се рода, активира се кристалният дворец, цветето на живота, Меркаба се възстановява, активират се всички потоци, активира се библиотеката на знанията на душата, гръщат се абсолютно всички наши положителни програми, на способности, на възможности, закриват се всички негативни програми, разрушителни, и се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот, отварят ни се пътищата за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, и се освобождаваме от зависимости, от вредни навици, от страдания и се закрепяме на високите нива, правим квантов скок и успешно преминаваме през прехода, като се трансмутира всичкия негатив и се превръща в позитив, и също така всяка негативна енергия, която се насочи към нас, също се превръща в положителна и служи за нашето благо, за ремонта на нашите тела, за нашите чакри, за нашия просперитет и реализация. Благодарим! Получаваме също ключа на Изида, отключват се всички възможности, способности, ДНК-то се активира и успешно успяваме да се освободим от всичко, което е остаряло и да продължим напред. Получаваме инициация на божествените енергии, възстановява се хармонията между мъжкото и женското начало, започва да работят хармонично чакрите,
получава се слив на негатив, отключват се знанията, осъзнаването, пробуждането и възстановяването изцяло на структурите. Възстановява се троицата майка, баща, дете, Бог, богиня, човек, дух, душа, тяло. И се изцелява вътрешното дете, вътрешния възрастен и вътрешния ни родител. И успешно успяхме да възстановим баланса на нашата енергетика и съдби и успешно с този преход рестартираме своя живот. Така. И тук продължаваме с положителните енергии и те си хвъркнаха самички картите. В момента се връща желанието ни за живот, активира се стихията на огъня, също така се връща нашата щастлива женска съдба, женското начало, красотата, възстановява се тялото, очарованието, сексуалния живот, сексуалните енергии, отношенията с противоположния пол и успешно получаваме настройки. И отново молим Творец, моля да активираш всички потоци и нужните настройки за новото измерение, в което влизаме, за новите енергии на златния век, на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и да ни изцелиш, да ни възстановиш, да ни помилваш, да ни освободиш от злото, да ни освободиш от нещастия, да ни изцелиш и да ни дадеш нужните знания, просветление, и ние даваме заявка, че искаме да започнем да вървим по своя път на своята реализация и по златния път на просветлението. И нека прав, нав и слав отново да влязат в хармония и отново да вървим по православието, т.е. по правия път на славата, на величието, на Твореца и на нашата душа, и признаваме себе си като къщата от холограмата на цялото единно съзнание и единното божество. Благодарим! Самички. И тук се показва, че успешно се изцеляваме от карма и влизаме в хармония. И нека да проверим. Състоянието на нашата карма. Истина във Висшия съд. Молим господарите на кармата да изцелят мен и всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от всевъзможна карма. Нашата карма от миналите ни животи, в какво състояние се намира. Имаме негативна карма в лична реализация и в женско щастие, без значение дали сте мъж и жена. Така, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма от минали животи. Управляем Висши Суд по справедливост, ставим замок, благодарим, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род от карма от минали животи. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок, благодарим и получаваме възможност да имаме щастлива любов и защита. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма от сегашния живот. Управляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим, и се показва, че кармата от сегашния живот успешно сме успели да я поизчистим. Висшите сили отчитат, че ние се борим и се опитваме да бъдем правилни, да вървим по пътя на светлината и да израстваме, и затова сега казват, че пътищата са ни отворени за сбъдване на всичките ни мечти, да излезем на ново по-високо ниво с живот, който е различен от преди, ни дават за това сила. Благодарим. Какво е състоянието на семейната карма?
семейната карма се показва, че в момента се изчиства, но има контракт жрица. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, от негативна семейна карма. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. И се показва, че заради този контракт жрица, това е когато между мъжете и жените няма правилни взаимоотношения, поради простата причина, че има зависимости, има вредни навици и такива неща. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род, от всякаква негативна семейна карма. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род от негативна семейна карма. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. В момента се намираме в пречистване. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат от всевъзможна негативна родова карма. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. И тук се показва, че има предателства, изневери, любовни триъгълници, вражда всевъзможна между роднините и лоши постъпки също са правили нашите предци. Така, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма родова. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. И отново тук се показва, че женското начало се намира в изцеление, нашите души, личната реализация, просперитета, благополучието, разбирателството и е заминало във Висшия съд. И така, кармата с моята майка и майките на всички, които ме слушат. По карма майка. Как се намира? Тук има карма. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма с майката. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим, това се изчисти. Кармата с бащата. Каква е? С бащата се показва, че в момента се намира в изцеление. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род и техния род от негативна карма с деца. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим, и това се показва, че се намира в изцеление в момента. Направо картите скачат. Енергиите са много силни днес и се показва, че децата са много наболял процес. Хармонизираме отношенията на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, отношения с деца. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Показва се, че има скандали, неприятности, неразбирателства. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативни отношения с деца и проблеми с деца. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Тук има кармични такива магични въздействия, които са правили това нещо. Така, анулираме всички контракти, които са семейни, за сложни и тежки отношения между членовете на семейството. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род от семейни контракти за сложни и тежки кармични взаимоотношения. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим, изчисти се, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от родови кармични контракти за сложни и тежки отношения. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат,
моите близки, техните близки, моя род и техния род. Отправляем Висши суд по справедливости. Ставим замок, благодарим от кармични отношения, родови контракти за сложни и тежки отношения. Върват едни и същи програми през родовете и повтаряме просто съдбите на нашите предци. Изчистваме от кармични родови контракти. Мъжкото и женското начало се показва, че са доста повредени. Работи се в момента. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от кармични контракти на сложни и тежки отношения. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Изчиствам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от ложния контракт жрица. Отправляем Висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим и се показва вече, че тук е настъпила правилната жрица. Благодарим. Наши баби са се занимавали с магии и любовни магии и са задържали своите мъже по този начин или са крали чужди мъже. И това се случва сега на нас същото. Зато оттам идва. Така, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от ложния контракт маг. Тоест бял маг е станал черен маг в нашия род. Вправляем Висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим, анулираме контракта маг. Ложния контракт маг. Отправляем Висши суд. Ставим замок. Благодарим. И се придавала тази негативна родова сила през поколенията. Анулираме. И по мъжка и по женска линия се е предавало. В момента се работи. Анулира се ложния контракт маг на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим и се връща. Това означава, че и ние също сме имали такива животи и в момента се връща правилния маг, който работи с висшите сили и върви и разгръща с правилно своите способности и се отварят пред него неограничени възможности. Благодарим. Така, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, от всевъзможни кармични контракти на сложни и тежки отношения. Вправляем Висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Най-вече с противоположния пол и на женска съдба от минали животи има. Такива. Работи се. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от кармични контракти на сложни и тежки отношения. Вправляем Висши суд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Показва се, че успяхме да обнулим всичко. Отворения път е да бъдем императрици, богини. Женското начало да е в хармония. Без значение дали сме мъже и жени. Има мъжко и женско начало във всеки един от нас. Така. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от негативна карма в любовта и секса. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Тук се показва, че доста сме изчистили, но има още. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от негативна карма в любовта и секс. Отправляем Висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, от негативна карма в любовта. Отправляем Висши суд по справедливост
ставим замок, благодарим и ни дават възможност вече да имаме семейно щастие, тъй като това го обнулихме, и щастливи взаимоотношения. Изчиствам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от всякаква негативна карма и сценарии с противоположния пол. Управляем Висши Суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Има нощи, където се обнулява с противоположния пол, се изчисти. Благодарим. Понеже се показва, че има родово негативно отношение, което идва по рода срещу противоположния пол. Изчистваме, освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма, като цяло на сложни и тежки отношения с други хора. Отправляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Тук се показва, че заради тази карма доста ни мамят и ни лъжат. Анулираме и изчистваме тази карма на сложни и тежки отношения с другите хора. Отправляем Висши Суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Това се изчисти. Изчистваме, освобождава мен и всички, които ми слушат, негативна карма върху финансите. Има такава. Отправляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчистваме, освобождава мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма върху финансите. Отправляем Висши Суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Се показва, че го обнулихме. Тази карма върху финансите, тя се намира в изцеление, вече нищо не ни пречи да бъдем богати, успешни хора с добри, с високи постоянни доходи. Благодарим. Изчиствено освобождава мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма върху здравето. Управляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Така, благодарим. Така, анулираме. Какво още ни трябва? Да активираме ДНК-то на портал 1212. Отправляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Показва, че има посегателства срещу нас. Имаме открадната енергия. Връщаме обратно открадната си енергия на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок, благодарим. Върнахме я. Връщаме частичките на нашите души, на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Отправляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Възстановяваме равновесието на закона на равновесието. За мен, за всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, и проистича 100% обратка, безвъзвратна и завинаги. И всичко, което е наше, се връща при нас, всичко, което не е наше, се заминава при собственика. Управляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Възстановяваме закона на равновесието на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок, благодарим. Изчиствам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, моите деца и техните деца от всевъзможни зависимости. Отправляем Висши Суд по справедливост и ставим замок, благодарим. Изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род от всевъзможни зависимости към вещества, хора и храни. Отправляем Висши Суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Много зависимости има. Благодарим. Това се изчисти. Активираме ДНК-то. Благодарим. Неутрализираме всякакви вредни въздействия върху нашата физика и енергетика. Има такива от вещества, храни и отрови. Отправляем Висши Суд по справедливости.
ставим замок, благодарим. Неутрализираме всички вредни въздействия върху нас, върху физика, психика, енергетика. Отправляем Висши съд, справедливост, ставим замок, благодарим. Активираме детокс. На мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Отправляем Висши съд по справедливост. Ставим замок, благодарим. Активираме детокс. Благодарим. Активираме регенерация на всички органи и клетки. На мен, на всички, които ме слушат, на моите деца, на техните деца, на моите близки, на техните близки. Отправляем Висши съд справедливости. Ставим замок. Благодарим. Активираме регенерацията. Благодарим. Активирам ключовете на младостта. На мен, на всички, които ми слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род, на техния род, на моите деца и на техните деца. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Активираме ключовете на младостта. Благодарим. Активирам хармонията на пространството и на енергиите, на мен, на всички, които ме слушат, на моите деца, на техните деца, на моите близки, на техните близки, на моя род, на техния род. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Активирам благополучието, на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Благополучието активирано. Реализацията, кариерата, щастието. Активирам семейното щастие на мен и на всички, които ме слушат. Моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Ще активирам семейното щастие на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Изчиствам мен, всички, които ме слушат, мой любим, техния любим, моите деца, техните деца, моя род, техния род, моите близки, техните близки, от страх от обвързване. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Възстановявам и активирам семейното щастие на мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Примахвам всякакви негативни въздействия върху семейното щастие на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Активирам семейното щастие на мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Активираме семейното щастие и хармония на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Активирам хармонизацията, мира, любовта, разбирателството на всички членове на моето семейство, на семейството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, с нашите деца, с нашите съпрузи, с нашите любими, с нашите родители, с родителите на нашите съпрузи. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Тук се показва, че има много негатив. Анулирам, изчиствам мен и мой любим, любимите на всички, които ме слушат, и негативната карма любим човек, партньор в мой род и техния род. Отправляем Висши съд по справедливост и ставим замок.
благодарим. Активирам между мен и мой любим и любимите на всички, които ми слушат, на моите близки, на техните близки, на моите деца, на техните деца, на мой род и на техния род, любовта, разбирателството и семейното щастие и хармонията. Управляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Това се изчисти, благодарим. Анулираме негативна карма между мен, на всички, които ми слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род, на техния род, на моите деца и техните деца. Негативната карма свикърва. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Анулираме негативната карма на мен и всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, на моите деца и техните деца. Негативната карма свекър. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Анулираме негативната карма свекър, това се изчисти. Анулирам негативната карма на мен и всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Негативната карма тъща. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчистваме и освобождавам мен и всички, които ме слушат от негативната карма тъща. Моите близки, техните близки, моя род и техния род, моите деца и техните деца. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчистваме и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род от негативна карма тъст. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчистваме, освобождавам мен и всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моите деца, техните деца, моя род и техния род от негативната карма тъст. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Негативна карма за лош тъст има доста. Благодарим, изчисти се. Негативна карма за лоши отношения с нашите деца. Лоши деца и проблемни деца с саморазрушително поведение, наркомания, лоши приятели, хазарти, пиянства, за създаване на проблеми с децата. Това се е изчистило, благодарим. Примахва се негативната карма за скандали между роднини, за тежки и лоши отношения между брати, сестри и роднини. Управляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Изчистваме и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, моите деца, техните деца, от негативни на карма за имоти, скандали и дразги за имоти. Управляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим, това също се изчиства. Така, активирам семейното щастие на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Трудно се активира това семейно щастие. Изчиствам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, мой род, техния род, от любовни триъгълници, от всевъзможни триъгълници, намеса на трети лица. Управляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Така, активираме семейното щастие на мен и всички, които ми слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Така, възстановяваме отношенията с противоположния пол, щастливите, любовни, хармонични отношения и уважението. На мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, моите деца, техните деца. Отправляем висши суд по справедливости, ставим замок, благодарим. Има тук доста. Изчиствам, освобождавам отношенията с противоположния пол, хармонизираме ги на щастие, на любов, на разбирателство. Управляем висши суд по справедливости,
ставим замок, благодарим. Това са родови, но това се изчиства. Така. И активираме щастливия сексуален живот. На мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род, управляем висши сутки справедливост. Ставим замок, благодарим. Изчистваме сексуалния живот. На мен всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моите деца, техните деца, моя род и техния род от сексуални проблеми, болести. Управляем висши суд по справедливост. Ставим замок, благодарим. Изчистваме от сексуални проблеми, блокажи, болести. Управляем висши суд по справедливост. Ставим за благодарим. Това се изчисти. Активираме щастливия сексуален живот. На мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливост. Ставим замок. Благодарим. Така. Активираме личната реализация на мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Активираме личната реализация и щастие и успех. Благодарим. Това са отворени с всички пътища да сбъдваме всичките си мечти. Благодарим. Така. И 12-та чакра. Как се активира? Благодарим, успешно активирана. Това е състоянието на нашата душа. Има тук. Изчиствам и хармонизирам моята душа, душите на всички, които ми слушат, на моите близки, на техните близки, на моите деца, на техните деца от всевъзможни страдания и негатив. Както и родовата душа, управляем висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Хармонизираме душата. Има много страхове, страдания, неувереност, мъка. Закриваме всички файлове на миналото, за да няма страдания. На мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, управляем висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Така успешно се закриха. Изцеляваме и хармонизираме душата. Примахваме всякакви същества от нисшия порядък, от душата на мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливост. Ставим замок, благодарим. И още има върху душата въздействия. Възстановява се изцяло структурите на душата, на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Изчествено освобождавам моята душа, душата на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, всевъзможни негатив, същества от нисши порядък, я хармонизираме, изцеляваме изцяло. Управляем висши суд по справедливости. Ставим замок. Благодарим. Така. Изцелихме я. Сърдечната чакра се намира в лошо състояние. Изчистваме, изцеляваме сърдечната чакра на мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Управляем висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Изчистваме нашите емоции, хармонизираме нашите емоции. На мен, на всички, които ми слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем висши суд по справедливост. Ставим замок. Благодарим. Има негативни емоции, които източват нашата енергия. И сега се хармонизирахме. Закривам всякакви програми на страдания и мъка. На мен, на всички, които ме слушат, на моите деца, на техните деца, на моите близки, на техните близки. Управляем висши суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. Родовата душа на моята и на всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род. Родовата душа предаваме
на изцеление. Отправляем Висши Суд по справедливост и ставим замок. Благодарим за изцеление и възстановяване на родовата душа. Примахваме всички същества, всевъзможни от родовата душа, които са от тъмните светове, като анулираме всичките им договори, които някога са сключвани. Призовавам кураторите на Твореца да анулират всички договори с нисшия астрал, с съществата от тъмните светове, които са били на служба, да се примахнат и всички магически неупокоени души и договори. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок. Благодарим на мен, на всички, които ми слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род. Отправляем Висши Суд по справедливост и ставим замок. Благодарим. И тук се показва, че успешно това го направихме. Активираме нашите таланти и талантите, способностите на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок. Благодарим. Активираме талантите. Активираме талантите и способностите. Благодарим. Така. Активирам възнесението и трансформацията към позитив на мен, на всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Управляем Висши Суд по справедливости, ставим замок. Благодарим. Така. Възнесението, процесите за трансформация и възнесение по безопасен за нас начин ще се случва, не се притеснявайте. Като през това време ще успеем да се освободим от всякакви страдания. Успешно успяхме и пускаме пълно хармонизиране, да бъде хармонично и застопоряваме настройките за квантовия скок. На мен, на всички, които ми слушат, на моите деца, на техните деца, на моите близки, на техните близки. Отправляем Висши Суд по справедливост, ставим замок. Благодарим. И продължаваме с настройките. И успешно получаваме съобщение, че успешно успяхме да осъществим всичко, което ни беше необходимо, което направихме. Сега получаваме възможност да се родим наново, да прекъснем връзките с миналите си животи и да започнем живота си от начало, да продължим своя живот, своя род. И тук Мастер Хиларион и Архангел Рафаил показват, че работят с нас, нашата душа се намира в изцеление и в момента нашата сърдечна чакра, нашите чувства, нашите енергии се трансформират в позитив. В момента ние се намираме в ремонт, в спиритическия сервис и се освобождаваме. С всеки изминал ден ставаме все по-леки, страданията изчезват, настъпва радостта и се учим да живеем тук и сега. И се намираме, успешно активирахме алхимичната мутация и автоматично активирахме и оставихме слива на негатив в земята. Благодарим. И само да видим какво се случва с нас в момента, че времето напредва и се получи доста дълго. Така, в момента ние сме императори, мъжкото начало в нас се изцелява, ние ставаме господари на своят живот, контролираме всичко и не позволяваме вече
никой да властва над нас, успешно побеждаваме своите врагове, проблеми. В момента тук се получава, че се уравновесява се равновесието на енергиите, закона на равновесието, на даването, на получаването, нормализират се отношенията и в момента ние успешно провеждаме битка и се освобождаваме от негатива, започваме новия си живот, където ни очаква семейно щастие, благополучие с нашите деца. Ако има някаква ескалация, не обръщайте толкова внимание, гледайте по-мъдро на нещата, тъй като просто има страшно много негатив, който се е насъбрал. Тези настройки са доста сериозни, които ги получаваме в момента. Крайни резултат е щастие и всичко ще се случва по справедливост. Получава се уравновесяване на разума и на емоциите. И тук успешно се справяме с всичко, което ни е мачкало, тъй като всичко такива негатив, който е бил върху нас, страшно много ни е тежал и сме имали, нали, задачата, с която сме се нагърбили, не е малка, но ние успешно излизаме от нея и получаваме споделена любов, разбирателство и най-вече любов към себе си, възстановяване си избора, любовта към живота, любовта между нас и нашите близки. Тук ще се учим да изграждаме по нов начин отношенията си с противоположния пол и абсолютно всичко, което направихме, беше по справедливост. Тук последната карта е заговорена така, че на всеки един от нас по време на прехода ще ни се сбъдне по една голяма мечта и желание, затова смело напред и да дозакрепим с положителните енергии и настройки. Приключваме. Боже, днес картите просто летят. Включвам мен и всички, които ме слушат, моите деца, техните деца, моите близки, техните близки, моя род и техния род към източника на живота. Започва пълно обновяване. Имаме пълна защита, единно съзнание, самота няма. В момента влизаме в възход и започваме да вървим напред към своята мисия, към новия си живот. Успешно се учим, тия карти сами хвъркнаха и се учим да бъдем творци на своята реалност. В момента нас ни тренират да имаме правилните намерения, защото постепенно добиваме независимост, отговорност и ставаме творци на своята реалност. Това е много важно да мислим позитивно, да се изцелим. Връща ни се вярата, казват ни да вярваме в мечтите, защото се освобождаваме от всичкия негатив, от всичко, което пречи за сбъдване на нашите мечти. И това е врата към безкрая. От днес нататък нашия живот става удовлетворен. Вървим към удовлетворение, към щастие, към просперитет и благополучие. Започваме да влизаме в приложение на нашите мисии. Нашите родове ни дават и ние се активираме и трансформираме и вървим към висшето съзнание на Твореца. В момента сме в процес на осъзнаване и пробуждане и се възстановява комуникацията ни с висшите сили, така че да ги чуваме и нашата душа ни казва, че е прекрасна, ние си спомняме за това и оставаме в това състояние. И това е истина. Виждате ли какво казват? Това беше от мен, скъпи приятели. Пожелавам ви много успех, много усмивки, приятен преход, много щастие и до нови срещи. Чао, чао!